Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Вторник е не е понеделник, но за сметка на това ви обещах, че ще говорим за спорт с едни хора, които просто направиха така, че да се говори не само за Пловдив, но и за България, и то с големи успехи, с голяма признателност, голямо уважение. На гости ни е настоящата световна шампионка до 20 години, Пламена Миткова в дългия скок и личният тренер, заслугите на който не са по-малко от това, които са Пламена, защото до всеки един успял създател стои един успешен тренер. Господин Ивайло Русинов, здравейте на двамата, добре дошли. Съжалявам, че може би интересът към вас последните дни е огромен. Изглеждате дори леко уморени, но ви благодаря, господин Русинов, на вас, че вие направихте невъзможното заедно с Пламена и с този красив медал, който последно време като световна купа ще обиколи може би целия град, всички сайтови, вестници, медии и така нататък. Но се задължава, защото трябва да ви кажа, че като така видях вашето посрещане на Софийско летище, малко ви завидях, защото когато се върнаха отбора на клуба по аеробика, които станаха на световните игри, това не е официално олимпиада на спорта, които не са олимпийски шампиони, госпожа Кандева, заедно с момчето и момичето, двойката Антонио и Анна Мария, които станаха трети, медал, който също заслужава огромно внимание. Единствено, нашия скромен екип по собствено желание, със собствени разноски беше на летището да посреща наши шампиони, докато при вас интересът беше огромен и така ви завидях, защото дори журналисти почват да делят спортовите на лека атлетика, на аеробика, на хокей на трева, а в Пловдив се оказа, че се развиват страшно много спортове. И ако тръгнем ние избирателно да следим някакви спортове, просто не е добре не само за спортовите, не само за създателите и за треньорите, но за целия спорт като цяло. Защото идваш от едни световни игри в щатите някъде, където си постигнал трето място на олимпийски игри, на ранг на световно първенство и дори по-голямо, защото там беше и дори гимнастиката, как се казваше, Боряна Калени, как се казваше, която участва в спортови, в дисциплини, които на олимпиадата не се зачитат, не се играят. Също и Боряна донесе медали, имахме бронз в аеробиката, но интересът към тях беше, за съжаление, нулев. Добре дошли, благодаря ви, че направихте възможност да се говори за спорта, за леката атлетика, за вашия клуб Локомотив Пловдив, клуба по лека атлетика. Колко време вече сте на българска земя? Вече един ден, може би. Един ден. Какво е чувството първо, може би, Пламена, ти да кажеш от дългите пътувания, от престоя в Амстердам на връщане, от този златен медал, който по-късно ще покажем на нашите зрители? Първите чувства, впечатленията и от това, като те посрещнаха, как се почувства? В момента още свикваме с времето, с смяната на часовите зони. Ама аз се радвам, че се прибрах. Народна земя вече сме си, защото съм от дома. И много се радвам, че толкова много хора ме посрещнаха. Не го очаквах. И зарадвах се на всички. Кой беше първи близък човек, който ви видя в Пловдив? Кой първи те посрещна в Пловдив? В Пловдив, на летището? Не, в Пловдив. На летището не знам, някакви хора, твои близки, не знам, аз не съм бил в София. Не, защото на летището ме посрещнаха и моите родители. Бяха на летището? Да, и роднини, и приятели, и от отбора ми също. Да, аз общата снимка на клуба и видях, беше наистина много мило. Да. Господин Русинов, вие как се почувствахте и какво означава такова посрещане? Това, че се сетили за вас и за Пламена и за вашия труд, след като постигнете резултатите или като някакво признание, като нещо, като резултат от всичко, което направихте вие? Здравейте и благодарим за поканата първо. Чувстваме се изключително радостни и, как да го кажа, с огромна чест, нали, за нас, че наистина не се обърна такова голямо внимание, макар че тя си заслужава, все пак световна шампионка и заслужава това внимание, но все пак наистина бях малко изненадан. Добре, преди да питам как премина подготовката, да кажем, че те тениски, които са индивидуални на Пламена, вашата и моята, е от Методи Черпоков, представител на спортна екипировка, който написа индивидуално имената, българския национален флаг на всеки името, естествено логото и на нашата телевизия, за което страхотно много му благодаря. Вчера в момента, в който му се обадих, веднага се откликна на молбата, дори на Пламена пише Уинър на 666. Това дяволско число, което по-късно ще си поговорим с какво може да бъде заменено, с какъв е контрапункта на 666. Господин Русинов, кой ви помогна за подготовката? Какво случи подготовката? Някой дойде ли да ви пита с какви проблеми имате, от какво се изисква, било федерация, било община, било кметство, различните институции, проявиха ли интерес
преди да отидете да питате от кой имате нужда, дали може да ви помогнат с нещо? Ами, значи, тя поначало от миналата година, след 6-то си место на Европейското първенство за девойки, тя по този начин влезна в предолимпийски подготовка, или как се казва, което е към Министерството на спорта. Така че тя цяла година получава финансиране оттам. И за подготовка, за възстановяване. Така че оттам имахме всичко, което си нуждаехме. За тази година ни беше осигурено. Не сме имали финансов проблем, не сме имали с подготовката тази година. Добре, как мина подготовката, тъй като преди всяко състезание, ясно е, че напрежението е голямо. Първо световно първенство ли е за Пламена? Да. Първо световно първенство, преди това ще кажем и за резултати, които тя постигна и на Балканялата, и на други големи турнири, на турнира Пловдив, който се проведе в, естествено в Пловдив на гребната база. Как мина подготовката? Имаше ли нещо, което в нейното поведение, в нейните резултати, в турнира Пловдив, в Балканялата, което подсказва, че Пламена е готова за това световно първенство, което е първо и, както вие ми казахте преди малко, ще е последно, тъй като тя до година участва в Европейско първенство, а когато дойде време за следващото световно първенство, тя вече няма да покрива критериите да се създава до под 20 години. Ами, чакай, че забравих въпрос. Дали в подготовката? За подготовката, да. Е насочило, че е времето на Пламена да изригне значи, да направи нещо голямо. Подготовката си вървеше както трябва. Всичко беше наред през цялата година. През състезателните лагери бяха наред. Единствено исках да направим един предсъстезателен лагер сега преди Кали, но от нашата федерация не можаха да се свържат там с Колумбийската федерация да направим, исках да отида 10 дена по-рано. А искахте да направите аклиматизация? Да, да, искахме да направим аклиматизация, но не можа този лагер. И това отразили ли сте в последствие? Ами, не. Това ще е останала първа и че е направила върхово постижение, значи, че нещата, дремните детайли за другите създатели, за квалификация, защото гледам, че на квалификацията при 6-40 никой не е покрил. Да. От мен скочи 6-29, което означава, че ние гледаме само лустрото върха, това, което е постигнато, но тези дремни детайли, които вие казвате за 10 дена, които не са се осъществили, за това, че никой от момичета не е покрила квалификационната норма 6-40, означава, че има неща, които само вие като специалист може да ни ги разкажете, да ни ги кажете. Не, според мен квалификацията просто се държеше на нервност на момичетата, че не покриха на нормативите. На всички момичета, да. Аз не усетих умора в нея, така че явно тя индивидуално при нея нямаше проблем, което е хубавото. От колко време сте заедно като екип, треньор и създател? 6 години. 6-та година. В това, което вие правихте като предварителна подготовка, имаше ли нещо, което ви подсказваше, че Пламена е готова да изригне на това световно първенство и да направи нещо, защото вие като бивш създател и сега треньор, тя като създателка, усмихвайки се много благородно, много добре знае, че на такъв форум да покажеш върхово постижение, означава, че концентрация, треньор, състезател, федерация, подготовка, пътувания, настройка психологическа в един момент трябва да се съберат като един пъзъл, за да може създател да покаже най-доброто от себе си. Ами да, тя... Значи две седмици преди световното ние бяхме на Балканяда в Денизли, Турция за старша възраст. Uh-huh. Там претърпяхме малък крах. Тя стана пета и скочи само 5.80. Нали, 5.80 и после 5 фала направи. Но аз, разбира се, нормално бях много ядосан след състезанието. Но после, като преосмислих нещата, защото аз съм такъв тип, че когато съм ядосан, не разговарям, изчаках да приспиме, изчаках дори и още половин ден и тогава вече разговаряхме и мисля, че така стана по-добре след тая издънка, така да се каже, че тя се мотивира два пъти повече. Моята задача беше да я вдъхна увереност, че нищо фатално не е станало. И наистина последните две седмици преди световното първенство тя тренираше страхотно, невероятно. И всичките скокови тренировки бяха много, много силни на лични резултати. Така че това си даваше голяма надежда, че на световното първенство всичко би трябвало да протече както трябва. Това мен как изглежда господин Русинов ядосан? И как ти преодоляваш тези малки неуспехи, защото Балканялата, сравнение с това, което направих на световното първенство, е абсолютно бял кахър. Неуспехите? Аз ги преодолявам много трудно, само той ми пречи, като е ядосан. Ама той като е ядосан и като не говори, аз не го търся да говорим.
и се оправим с мълчание. А има ли нещо друго, което правиш извън мълчанието? Примерно да се слушаш музика, да практикуваш нещо друго, което да те разсее. Правиш ли нещо по-различно? Ям вредна храна. Я идеш вредна храна без тренера да знаеш, а той като се доса. Той знае също. А между другото, тя отвори без да иска една много важна тема за хранителен режим при спортистите, дори и при аматьорите, защото така напоследък бих казал, че в различни такава бегачески групи, планинари, хората почнаха да спортуват. Сега може да не е масово, но особено 40+, което не е окей, че 40+ е най-активната група, като че основният проблем се оказва хранителен режим. Хората искат да спортуват, но не знаят как да възстановяват, как да се поддържат. По-ще говорим за нивото, което вече като създател и треньор вие трябва да поддържате. Колко е важно хранителен режим на пламена и изобщо не само за нея, за целия клуб, как се справяте с този проблем? В съвременния спорт едно от най-важните неща е хранителния режим. Много е важно и много е трудно постижимо в България, защото първо трудно се намира качеството на храна, и другото, което е финансирането на тази храна. Защото за да си купуваш хубава храна е нужно финанси. А в България все още това нещо не е на високо ниво. Например, заплатите, които се дават от Министерството на спорта, не са толкова големи. Все още. Тоест, висна заплата и тя на заплата или как, или не? Да, получаваме хонорари, така се кажеш. Да, добре, а в тая връзка тогава как се справят с този проблем? Значи, вие знаете пътя какъв е, здравословната правилата храна, знаете какво да се взима, не може да си го позволите, какво случи тогава в такъв случай? Ами родителите. Родителите. Както в всеки един спорт в България, за жалост, родителите. А тогава не е ли ни ролята вече на община, на спонсорите, като Пловдив е град, който е от глава населението, може би с най-много бизнесмени? Тук като виждаш какво се строива около Пловдив и какъв бизнес се върти и какви заведения има и какви палати има горе по Билащата и по Марпо и на други места, означава, че тук живеят много богати хора. Това не е ли ролята вече на бизнеса и до някъде и на общината? Надявам се в скоро време бизнесът да почне да обръща много повече внимание на спорта, което в спорта го заслужава. А да ни кажеш... А децата го заслужават. Да. То не е спорта, защото те децата го заслужават. Все пак ние това всичко нещо го правим за нашите деца. А да ни каже колко локомотивци има, които вчера преди матча Локо Пловдив Арда ви посрещнаха много радушно, наградиха, мисля, че и материално, и с пакети, и с награди, и така натък. Проявиха едно отношение, но то е едната част на медала, видимата част, но невидимата е като свърши това нещо, казва господин Русунов, от кого имате нужда, дайте да се включим, а не еднократно. Да, не еднократно да кажеш, дайте направим една програма, в която аз, бизнесмена Хикс, познавам локомотивите, бизнесмени, които са фамозно богати хора и които това да поемат част от клуба или от някакъв ангажимент, или към нея, и било и за пък сина ви, за нея, за други момчета в клуба, не е никакъв проблем. Те много обичат да бъдат конкретни. Кажете аз какво мога да се включи, за какъв период от време да почнем да работим заедно, да видим това сътрудничество. Ами, тук менеджерката от една-две години се обикаля. Менеджерката ни клуба Венеция Танасова обикаля по фирмите из Пловдив, обаче за сега няма откликване. Ми да на успеха на Пламена. Аз ви казах преди на разговора на двамата, възползвайте се максимално това, което сте постигнали. Никой няма да дойде утре ден при, не дай се Боже да не се случва, при първия лек неуспех или някаква локатушка ни да ви подаде ръка или да ви потъпа по работа. Възползвайте се сега доколкото можете. Между другото от общината, от кметството някой обади ли ви са, приели ви или това ти първо? Не. За сега нямаме нито от кмета Здравко Димитров, нито от... Дори телефонно важен? Не, дори SMS няма, но надявам се. Сериозно ли това или? Еми, да. А, добре. За съжаление, може би ще се обадят скоро хората. Просто им трябва време да реагират. Все пак имаме спортен кмет, имаме заместник кмет по спорта, имаме дирекция Пловдив спорт. Хубаво някой път, нали, все пак някакво телефонно обаждане или това, но аз мисля, че вече сте получили и се чуете на кой как да отговорите. Еми, надяваме се скоро да ни потърсят. Добре, да се върнем към състезанието и двамата може да се включат, може би първо в Пламена. Как мина целият турнир? През тебе, тренера ще го каже как го видя, ти как го видя турнира, самото заминаване, на твоята личната настройка, на квалификацията, какво си каза след като видя, че нали, повечето създателките не можаха да преодолеят тая
предварителна квота. Но първо ще включим един зрител и после ще ми отговориш. Ало, здравейте! Емилия. Да. Здравей. Здравей. Аз съм на Локомотивка. Най-напред искам да поздравя като Локомотиви. И това нещо съществува, което е дошло сега. Като го гледам това младо, абе, момиченце, като те гледам колко си нежна, как успяваш да се справиш и да станеш и да завиваш толкова висока степен спорт. Наистина, пожелавам ти никога да не се отказваш. Може нещо да се ядосаш, но знай, че който обича спорта и хората, които обичат тебе като спортистка, никога не се отказвай. Младежо, наистина трябва да обичаш много спорта, за да можеш да не се отказваш. Ами има хора, които обичат спортистите. И аз ви пожелавам успехи, но бъдете живи и здрави и само хубави неща да побеждавате и да ви се случват. Благодаря, че ще поканя това нежно същество, просто като го гледам и не мога да проумея как успява това дете да стане еми шампионка. Това е. Благодаря и бъди ми живи и здрава. Благодаря и аз много. Да кажи сега за създанието, как промина през твоя прочит на нещата, как се почувства в Кали, в Колумбия, с тази различна надморска височина, квалификации като мина, какво си каза, имаш ли някакво притеснение или някакво така вътрешно убеждение, че не си ще направиш нещо голямо, как видя ти самото създание? Значи, аз преди самата квалификация бях леко притеснена. Аз се опитвах да не го мисля, защото като го мисля много и ми пречи. Но просто по едно време, нали, от деня, като излезна всъщност колко ни е квалификацията и малко почнах да го мисля тогава. Ама ми мина бързо, иначе бях притеснена за квалификацията, но след това на следващия ден, то на пистата нямаш време да мислиш. Да, там просто или се концентрираш, или си вглъбен в това, което правиш, или отиваш на кино. Да, и нали, аз си го направих от първи опит, след което малко ми улекна. По принцип можехме да спрем, с първи опит можеше да се влезе. Тоест, постигаш 6.29 и спираш и рискуваш дали някой... Рискуваш точно. Да. Но ти гледайки другите опити на първите, горе-долу си правиш... И двамата решихме да продължа да скачвам. Но мисля, че на квалификацията май нямате друг успешен опит. Не, два фала направи, да. Колко човека иначе, ако бяха покрили норматива, колко по принцип отиват на финал? Значи при 6.40, 12 човека, дори може и над 12, колкото покрият, толкова отиват. А ако няма 12 човека покрили 6.40, квалификационната норма се допълва по класиране. Колко бяха в предварителните серии? 32. 32 и 12 отидоха на финал? 12 отиват на финал. Значи тя пресявката е направена 90% още първи ден. Да. Вие като познавате имената в спорта, детелно едва ли познавате всички създатели, защото все пак това е на равнище още 20 годишни, бяхте ли уверен, че поне някакъв медал или това сега да си говоря е малко така? Не, аз знаех, че сме готови за медал, но никога не можеш да си сигурен, на 100%, защото все пак човешко същество е долу на пистата. Е, долу же може да не бъдете. Ало, здравейте! Ало! Здравейте, господа! Здравейте! Поздрави на нашите спортисти пловдивчани. Само да припомня, забележете историята на пловдивските шампиони. Аз да почвам от най-близкото минало, Стефка Костадинова. Да не ги изброявам преди нея, още колко имаше действително изявление в спорта. След Стефка Костадинова, Ива Пранджева, която не знам защо незаслужено все още не забравяме да я споменем. А това младо момиче е продължение точно на тези, на този отбор, който отново държи златото в пловдивски ръце. Така че поздрави, всичко хубаво ви желая и си спомняйте точно за тази традиция в Пловдив, за да можем да доказваме пред света, че не сме само най-стария град,
но и най-талантливия град, тъй като ако извадим всички неща, които са постигнали спортистите, не само те, в Пловдив, ще видите, че Пловдив е любилнята на успехите на България. Затова от тук тръгва всичко в тая наша държава, което е хубаво. Бъдете живи и здрави, продължавайте по същия начин и си спомняйте за тези неща, които ви казах. Благодаря ви. И за първи път нашия зрител да бъде позитивно настроен към нас и да няма към гостите критичен въпрос. Между другото, изказвам лично, да не е нали, въглебявам вас, да има пранчива не се говори, защото скандална беше към края на нейната кариера, доказани, имаха неща, които бяха свързани с допинга и винаги, когато си говори за Ива Пранчева, трябва човек да бъде много внимателен, защото никой до... Силно казва до никой, но не се доказва 100% дали е някаква скълъпена история, за да по някакъв начин да навреди на самата спортистка, дали на България, дали на българския спорт, така че хубаво е, когато някои неща не са ясни до край и да не се споменават, без да не се вреди на човека, тъй като Ива Пранджи в момента е страхотна майка и страхотен треньор. Наскоро видях дъщеря и мисля, че голямата, която за пореден път продължи кариерата си в един френски двор, така че когато има някаква деликатна тема и човек не е подготвен и не се знае всички неща, хубаво е, Ива Пранджива се остава с златни букви в леката атлетика. С това, което прави в момента, дори леко настръхвам, показва, че е голям шампион и голям човек, защото дава път и на двете си деца да бъдат спортисти, тренира страшно много деца, не обича да излиза на преден план. Мисля, че някакъв клуб с джим не имало нещо, правиха за това. Ами, те са в Ботев. В Ботев, нали? Не, аз ти казвам, при вас по принцип имаха клуб, в който продължават. Да. Огромна група с деца има в момента. Точно, тя си дава нейния принос, гледа много да не се шуми около нея, но каквото може Ива Пранджева го прави за българския спорт. Определено прави доста за полската лека атлетика. В момента. Ало, здравейте! Ало! Ало! Да. Здравейте! Здравейте! Казвам се Илян Ангелов от вестник Марица Танере. Така, значи, понеже чух тук хубави работи са по мене и не мога да пропусна да не кажа як нещо. Само една секунда щях да похваля тебе и Руси, че написахте едни много хубави постови във Фейсбук, които допълнително ми помогнаха да се подготвя за някои неща, защото вие оставате единствената медия, която продължава да гледа на спорта не само като медали и като успехи, но и от обратната страна на медала. Имате самочувствието и гърба на силната медия, за което похвално към тебе и към Руси. О, не. Това са малко неща, които могат да се направят за хора като Пламена, като Ивайло. Те не само са цвете на Пловдив, но те са и гордостта на Пловдив. Искам да уточня само, че Ива Пранджева трябва да се уточни, че тя е треньорка на другата Пламена Чакърова, която има бронзов медал от Европейското в Ярусалим, да. Да, и нали, общо взето тя също си дава своя дан в това нещо. Щях да ги питам, но ти ме изпревари. Да, конкретно за мен е, искам да поздравя Пламена за тези резултати, иначе тя прави впечатление, че тя е боец. Направих си съпоставка с първенството в Талин миналата година, там 6-3-6 майче беше резултата или 8. Там една шведка беше първа на 6-80. Но любопитното беше, че по мене там също си направи лично постижение. Това 6-3-6 беше нейното най-добро. След това дойде това 6-58 в началото тук тази година, което е страхотно. И пак лично постижение на световно първенство, значи тя е страхотен лидер, момиче, което може да се мобилизира в точния момент, за което аплодисменти от мен само. Но въпросът ми е такъв, просто защото не говорихме за сакрални цифри и числа, тя чувства ли се готова да стане шампионка и при жените? Мен друго не ме интересува, значи. Ако тя ми каже, да, ще изярвам, пък дори да не стане. Това е просто още един път те поздравявам за това, че е страхотен боец. И аз лично си спомням, че резултатите, както почнах да ги следа, бяха около 5.30. Значи израснала е с 1.50 м, така че за мен, аз съм говорил и с Ивайло, една седмица преди резултата до края на годината няма да е лош резултат, още повече, че рекорда в България е 7 метра при жените. Но... А Юляни, нали знаеш кое число е контрапункт на 666 на дяволско число? 777. Три седмици, така че... Не, това контрата си е контра. Въпросът е, тя се чувства комфортно и числото 7 да го има винаги в резултата. И най-важното да е здраво и след такова смехна за другото, живот и здраве ще стане. Добре, благодаря ти много. Това ще веднъж, приятен ден.
Благодарим. Само да кажа, да ни кажеш ти после, че е лъжето Пламена, че Карло 18 години, щях да питам и за нея, но нали, понеже искахме да следваме някакъв хронологичен разговор. Само едно уточнение, той и Юлиан по всяка вероятност не е запознат. Тя вече е при Стойко Цонов, Пламена Чакърова. А, при Стойко ли? Да. Еми, хубаво, добре. Беше при, да. Тренираше при Ива Пранджева, но сега в момента вече е при Стойко Цонов. И той е бил тук и неговата съпруга, която да, носи неговата фамилия, се създава за ветерани, мисля, че да. И тя е била тук. Така че много така мили думи, но наистина те се оказва, че са медията, които така поддържат интереса жив към всички спортове и ние доколкото си можем се опитваме с тази разлика, че пренасяме добро на начала, докато при тях е финансирано от медията, за която работят. Нещо да кажеш на колегата Ангелов? Да, я искам да благодаря за милите думи, за подкрепата. В тая връзка, господин Русинов, пък и към Пламена, каква е формулата на успеха? Формулата на успеха, тя е ясна. Аз имам... Любов към кое? Към спорта. Към спорта. И към всичко, което прави човек. Да, трябва да обичаш да правиш това, което искаш. А за вас каква е формулата? А за мен си имам една формула, която е така подредена. Талант, мотивация, постоянство. За големия спортист. Нали, да... Значи трябва да притежава талант. Със сигурност не става. Мотивация да стане, да го желае. И постоянство всеки дневната работа в залата. Или на стадион. Да се върнем на сериозния въпрос, който Юлиан Ангелов зададе. Готова ли е Пламена да влезе с гръм и трясък при жените и там да покаже истинското лице на вашата съвместна работа? И Пламена Чакърова ли на место равнище е попълнението, което идва отдолу и което ще бъде в пряка конкуренция с Миткова? Ти искаш... Еми, може би първо вие, по тогава тя да каже. Да. Първо нека вие да кажете и тогава Пламена сте включи. Еми... За Чакърова, надявам се, тя да е и да има и още като нея. Да. Защото България няма конкуренция. А вие на вашата Пламена обяснихте ли, че в конкуренция се ражда шампиона? Че ако сам един път в момента може да се загубиш, къде се намираш и който има отдолу... Това ми е най-голямото желание винаги навсякъде да има конкуренция. Защото то така се расте. Тя сега в момента в България на някои състезания просто не постига резултатите, които трябва. Ето, тя го каза, не знам дали чуеш, скучно ми е, в един момент губи мотивацията. Да. Защото ето Олимпиадата, Балканията, може би това се е получило. Не знам каква е била конкуренцията. Леко малко да се поразсееш, да кажеш какви сте елевации и да не скочиш да му... За Балканията си имаше такова, нямаше конкуренция. Сектора наистина беше от най-добрите. Беше леко крив и скъсан на места, но това не са оправдания. Това се опитах после да я обясня. Ако иска да е един ден голям спортист, не трябва да имаме оправдания. Как ще отговориш на Юлиан за това дали си готова да навлезеш в женското направление и как бързи резултати ли може да се очакват от тебе? Ами аз съм готова, обаче имам още време. Имам още една година преди жените. Една година тя ми някакъде един миг. Да, но пак е... Не искам да бързаме. Пак е нещо. Искам да вървим стъпка по стъпка нагоре. И да сте най-вече здрави, защото без контузии, защото ние си говорихме преди малко с вас за Алекс Начева, като получи една контузия и те изкара извън релс и... като казах Начева с Габриела Петрова, почетох някъде, че тренирате заедно, т.е. имате възможност да тренирате заедно. Колко е полезно за Пламена, че са в един така сектор с Габриела и какво дава самочувствие, спокойствие, може ли да научи нещо от такъв голям създател? Давате съвети си? Да, говорим си, като тренираме за нейни стезания, за мои. Пожелавам ми успех също преди световното. Каза ми, нали можеш, направи си твоето. И да, подкрепяме се. Тя видяхте ли се след състезанието? Да, тя беше на летището. Да. Те дойдоха на летището да ни посрещнат. Ами от тук на там ще е още по-хубаво, защото тя вече, така да се каже, на нейното ниво, на Габи, така че конкуренцията в залата ще е още по-хубава и мисля, че и за двете ще е много полезно.
доколкото четох и ваши и нейни изказвания, пък и интервюта, тъй като мрежата, само заглавие да четеш, е достатъчно, че вече нещо се е случило в спорта, което е хубаво, защото за този негативизъм, който шири навсякъде и за спорта, и за политиката, като прочетеш, само Пламена Миткова, като прочетеш заглавията от всички спортни сайтове и не спортни, за мечтата, за олимпиадата, за всички неща, които, ако остане време, защото 30 минути вече минаха, ще поговорим. Разбрах, че продължавате вече така трайно да се да тренирате и тя се явява на създание за тройния скок и за спринта на 60 метра. Ами, сега трайно не мога да кажа, но... Им ще държи рекорда за тая възраст за тройния скок при девойките до 20 години. Не. Им така прочетох, че скока за девойки в тройния скок е неен. Да, рекорда в момента. Нямаме рекорд. Оглави се зимата... ранг листа, да, скока задължена. Да. Зимата беше водачка на ранг листа. А, значи пак има нещо. Да. Зимата беше, аз и не участвахме на едно стезание зимата на шампионата на мъже и жени. Там тя скача троен, стана шампионка на България. И с това нещо поведе ранг листа, но не е рекорда. Рекорда е много силен. Ще така, че оглавила ранг листа. Да, просто грешка направих. Да, че оглавила ранг листа, пък не може, нали, без да има, да е нещо случайно. Не, тя умее, така да се каже, да скача троен скок, просто аз не искам да бързам с троения скок, защото малко или много, то си е по-тежка дисциплина. А да не стане така, че след време тя, т.е. за хубаво казвам, да стане така, че тя в троения скок да има по-добри резултати, отколкото в дългия скок? Няма проблем. Стига да вървим напред, няма значение кое от двете дисциплини. И някакъв национално първенство разбрах за 60 метра, че е спечелила първа или че пак някакъв добър резултат? По-миналата зима направи рекорд на България вече, нали, на 60 метра с препятствия, който тази зима беше подобрен от Пламена Чакърова. Аха. Тя също и тя. Значи ще се гонат двете. Да. А добре, на тази възраст гледам, че всички момичета, които са на дълъг скок, опитват и троен, т.е. състезават. Опитват, значи състезават. И троен скок, и късия спринт. Това какво е да покажа, че троен скок е комбинация между късия спринт и между дългия скок? И рано или късно всички, нали, ако успеят да пробият. Троният скок е много технична дисциплина и това, че някой се опитва някъде да скача, не означава, че може да го скача или че трябва да продължи да се занимава с него. Да, няма, като липсва един от компонентите, взривност, бързина и не можеш да бъдеш добър на дълъг скок или на това, пък не можеш да правиш на спринт, не можеш да правиш троен скок. Да. Ама не знам, за бъдеще ще покажа. Чакърова и тя ли е на троен скок, спринт? Не. Чакърова си е, момичето си е на препятствие и на дълъг скок. И на дълъг скок, добре. Пламена, да се върнем малко да разкажеш повече за себе си. Стана ясно вече, че имам и така общо позната, силно казвам, че дъщеря ме е тренирала в клуб по художествена гимнастика, в който си била и ти. И там е положено едно начало, което господин Русинов до сега се опитва да го изчисти с тези така леко по-странни отношения между треньор и състезател. Аз съм бил в залата за художествена гимнастика, знам за какво става въпрос. Дъщеря ми още като видя твоите снимки, каза, ние си Пламена сме тренирали, въпреки че тя е 2 години по-малко от мен гимнастика. Как се записа на гимнастиката, как стана трансформацията към леката атлетика и дали, може би господин Русинов ще каже, пък и може и ти, дали това, което си тренирала като художествена гимнастичка в момента помага или пречи на леката атлетика? Значи всичко, както и гимнастиката, така и леката атлетика, всичко започна случайно. Нали, аз съм била малка, аз започнах първи клас на 7 години гимнастиката. И аз не помня откъде е дошла идеята да тренирам. И доколкото са ми каза, нали, просто така съм го решила. Съобщила се им от никъде, че искам да тренирам гимнастика. След което се занимавах 5 години. И кажи, що се отказа сега. Кажи истината хората да разбърш, това ще я кажа вместо тебе и ще кажа, че ми са... Ама не, аз спрях гимнастиката, защото не виждах развитие. Няма развитие. Треньорите се занимават с едни същи деца на богати родители. Залата ни е отопляема, спонсорира се от богати родители и хората, които като нас и твоите родители, които не правят нищо извън таксата, просто не се обръщат достатъчно внимание. Така и в Тракия, така и в Тракия елит. Какво те е страх толкова да кажеш? То си е истината. Сега в Спартак, примерно, Мария Илиева и Праматаро са направили така. Мине една-две години от съседанието за художествена гимнастика, от тренирането и казват, тия продължават за масов спорт, тия продължават за напред, за да търсят високо спортно майсторство. Аз също съм тренирала с Мария Илиева. Така ли? А тя беше известно време тук в клуба и после си направи собствен клуб. Да, тя, защото, значи, преди да почна леката атлетика, нали, като се отказах от гимнастиката и се учих между два спорта. Исках да продължа с спортовете. И исках да избирам между два. Много харесвах спортна гимнастика и
и другото беше леката атлетика. И тя ме насочи към леката атлетика. Тя става просто за Мария Лива? Да, за Мария Лива. Е, значи пак случайно, пак има някой, който ти е казал. Казал си, имаме, че тук... Да, казаха ми, че за спортната гимнастика много голяма вече. Mm-hmm. Че ми е късно и просто ме насочи към леката атлетика. А как стана връзката между двамата, между тренера и създател? Ми роднини ме насочиха към залата. И после не знам за с него как се свързаха родителите ми. Добре, преди да разкаже той какво помни от другата страна, да кажеш дали помниш първото състезание, първия медал за леката атлетика, говорим. Първото състезание нямаше медал. Първото ми национално. Не, казвам първото състезание, което участвала и първото състезание, в което си взела медал. Да, значи първото състезание, в което съм участвала, беше четирибой. Нали, още защото аз бях малка и ние по-малките състезават на четирибой националното първенство, лятото. Тогава станах седма, се класирах и всъщност при него, нали, това беше най-доброто класиране при малките до сега. Тогава беше много стресиращо. Беше много емоционално. Представих се добре. Бягах препятствия тогава. Една от дисциплините беше препятствия. И много интересна история. Като ни пуснаха на старта, направих много хубав старт. Обаче едно от момичетата беше направил фал старт. След което при второто ни пускане не можах да си направя моето бягане. И тогава много се разочаровах. Това ми беше първото най-голямо разочарование. А първият медал? Първия медал от сериозно. Не, от турнири май. И дори да не е сериозно, който го помниш, който никой не го добра, ще е първи, да. От един турнир на НСА. На дълъг скок. Всъщност аз тогава бягах и 60. Не помня много. Взех медал, мисля, че сребро май беше. Вижте да. Сребро на дълъг скок. 4-6. Сега ще питам нещо друго, но да сета да ни забравя, извинявай, и затова ще обърна към господин Русинов. Господин Русинов, в едно време една марка за залагане, която в момента не съществува, тъй като нейния създател беше по Дубай и така нататък. Имаха една спортна програма. Колеги, ако можем леко климатика да пуснете, защото тук се чувстваме като в Колумбия. Имах една спортна програма, в която се кандидатстваше за спортисти, дарования, да, които... Имал състезатели, които получаваха. Тази програма вече няма по обясними причини. Може ли вие с Пламена да кандидатства за някаква програма, лично само за нея, както беше едно време в тази програма? За... Аз не знам дали има някъде такова нещо. Не знаете. Защото сега, като слушам, нали, Пламена, нали, за да... защото той хубаво колегата зададе въпроса при жените, ама то ще трябва възстановяване, хубава подготовка, хубави лагери. На където кажете, силно казвам където кажете, но където имате нужда да са да бъдете там. Трябва да се променят нещата към министерството. От там. Но такива частни фирми, които се занимават странично с някакъв вид друг спорт, не. И програми няма. Аз не знам да има такава програма. Значи аз съм имал състезатели, които са били, бяха спечелили към тази фирма финансиране, което наистина не беше лошо за подрастващ атлет. Или с подрастващ спортист, защото всички спортове беше. Не беше само в атлетиката. А добре, Пламена, как съчетаваш училище и спорта? Ти ще завършиш една година. Какви са ти плановите за учение за спорт? Или ще дадеш само на спорт, или на училище, или ще комбинираш двете? И доколко това, което ти предстои като учение, ще се отрази на партньорството с господин Русинов или няма да се отрази? Не знам какви са ти плановите, за това те питам. Значи, трудно ги съчетавам. Особено нали, тази година заради световната сериозна подготовка, повече лагери и отсъствах много. Но въпреки, че ми е сложно, успявам да си наваксвам. И лошото е само, че има учители, дето изобщо не се интересуват от спорт. Някои не проявяват много разбиране. Да. Ти в кое училище? В строителния. Като частно ученички или не? Като редовно? Не, редовно. Точно, училището не може да прецени какъв човек има в... Ами те по принцип не ме знаят. Али аз не съм човек, дето се хвали. Ами аз не знам дали е запозната директорката въобще с нея, с нейните успехи. Как се казва с директорката на училището? Не знам. Мариана Спасова. Мариана Спасова. Госпожо Спасова, имате диамант във вашето училище. Те вече ме поздравиха. Вече те поздравиха. Добре, тук поне се поздравили. Само, че преди това, нали, не знаех много, защото аз просто не съм
човек, дето много говори наляво, надясно. Добре, ти си една година ще завършиш. Какви са ти плановите за продължаване на кариера като студент? Ами, имам планове да си остана да уча в Пловдив, защото това, което, нали, ако искам да продължа с моята специалност строителния, просто трябва да се учи редовно в София. А ако уча редовно в София, няма да мога да се тръгвам с него. Аз не искам да тренирам. И задочно не е хубаво да се учи. Много е сериозно просто материала, самата професия. То какво се води? Геодезия, строителство, архитектура, нещо такова, нали? Да, геодезия. И имам планове, нали, и аз искам висше да си завърша. Не съм измислила какво да бъде, но ще е нещо просто тук в Пловдив. Господин Русов, в големия спорт изисква жертви. Ще се прави жертви от нея страна, само и само за този тандем, който е направен с вас. А, кога те питах за нея, за първите стъпки, вие спомните ли си за първите тренировки, за първите постижения на Пламена? Едва ли тогава сте имали някакви впечатления с какъв човек ще имате работа, но какво спомните от първия контакт с Пламена като създател? Първият контакт, той баща я доведе в залата. Ние дори вече бяхме в почивка, но те ме помолиха просто да дойде да я видя. И срещахме се с залата, направих и едно контролно на 60 метра на скок от място, което даде едни така резултати над средното ниво, да кажем, за тази възраст деца. Слабичко пъргало дете. Голямото, така да се каже, впечатление от нея и вече разбиране, че този човек има потенциал да постигне нещо в нашия спорт, е след първата ни техническа тренировка на скок на дължина. Аз дори си имам снимка в телефона си от тази тренировка. Всичко беше, тя просто се засили и направи всичко перфектно. Без, като е била на 11 годинки. Без да я обяснявам, нали, защото на 11 годишно дете няма смисъл да му се обяснява техники и истории. Да. Просто му казваш, както на всяко дете съм и казал, засилваш се, откачваме от едното кръче, падаме с двете кръчета в пясъка. Най-елементарното за едно дете. Тя просто се засили и всичко направи перфектно. Ръцете й бяха на място, коляното й беше на правилното място, всичко. Ако трябва да бъдете обективен пред нея и коректен, кои са силните качества като създател и върху какво най-много трябва да се работи тук нататък, за да може тя да стане наистина шампион, в който на всяко състезание, което отива, ние вече да сме жадни за успехи, а не просто, че отива в Кали, в Бали, където ще да е. Тоест, кои са слабите и силните страни, защото тя няма как да бъде само с силни страни. Тя ще има и неща, върху които трябва непременно да се работи повече. Силните страни си това, че знае, като дойде в залата, тя знае за какво е дошла. Не е нужно да я мотивирам допълнително. И другото, най-важното, което тя притежава, е, че като отидем на състезание, тя прави това, за което е готова. А слабите страни? Слабата е страна, може би единствено самочувствието, което работим над него. И затова не бързам да влизаме при жените. А това не е ли работа на психолог? Или не? Клуба има ли психолог, защото все пак, нали, самочувствието е тип психология, която трябва да се работи, или треньора в един клуб изпълнява всичко? В днешни времена треньора изпълнява за жал всичко. Треньора е психолог, треньор, масажист, доктор, финансист, счетоводител. Маркетинг и реклама. Маркетинг и реклама. Всичко. За жалост. Затова имате тениска 666, отличник, да, във всичко едно. Отлично. Но работим, аз мисля, че съм, без да съм завършил психология, мисля, че този материал ми е доста близък и мисля, че с това нещо се справям добре, защото всичките ми стезатели доста добре успявам да ги мотивирам. Преди да споменем за сина ви и за другото момче, което се справи блестящо, Божедар Сарабюков, Бойюков, който стана втори на същото първенство на скок на височина, 2.10 или беше 2.14? 2.10, да. 2.10, добре. Прочетох любопитно, че вие, как казвам любопитно, нали, не ми беше ясно състезателна ви кариера, че вие също имате медал от подобно първенство до 20 години. 98 година, да, 98 година, беше 25 години ще станат. Какво спомните от спорта ви кариера и защо решихте в един момент, че състезателната кариера трябва да е до някъде и вече да почнете да давате треньори, да придобиете това, други да предадете опита, който имате на състезателя, а не да положите като състезател? Какво случи с вашата кариера?
Ами, за самото първенство от Анеси 98 само хубава емоция имам, както нея. Отидох там, направих си голямо лично и аз постигнах си... Троенскок, не? Троенскок, да, 16-65, което е втори резултат за всички времена в България при юношите. Само една секунда, как е съпоставимо сега с това, което мина на 20 години троенскок? Ами, ще пак да стана втори. Сериозно, това постижение, което преди 25 години? Да, пак ще да стана втори. Първото момче, което стана сега на световното, скочи изключителен резултат. На 3 см от световния рекорд беше за младша възраст, така че изключително силен резултат. А за тренерството, то стана малко случайно. То не знам дали е случайно. Аз винаги съм твърдял, докато бях спортист, че тренер от мене няма да стане. Че няма да мога да имам нервите да работя с деца, с други състезатели. Но брат ми, благодарение на него, което цял живот ще му бъда благодарен, в продължение на един месец, той също беше състезател на дълъг скок, в един продължение на един месец ми звънеше всеки ден по телефона, аз вече се бях отказал, бях се прибрал в плен, защото съм там родом. И той ми звънеше всеки ден и аз всеки ден му отказвах. Викам, не исках да се занимавам с това нещо. И накрая просто в един ден се съгласих и така, тръгнахме с него. И после Наско Запрямов, Атанас Станасов, както повечето го знаят Наско Запрямов, нали, ни покани и тук в Локомотив, пак да се върнем в Пловдив. И така вече 17 години съм треньор. Аз доста млад станах треньор на 25 години. Понеже да говорите за самочувствие, какво говори за вас, когато един състезател постигне такова постижение 30 шестици, при положение, че преди това не е постигал такова нещо. Не е ли събрано всичко наведнъж на много като самочувствие и като спокойствие, като увереност, за да отиш на такъв голям форум, в който има квалификации, ти си предснен, вали, Колумбия, на колко хиляди километра от България. Не е ли точно обратното, че прекалената увереност в себе си, в това кой си, какво можеш и то на голям форум показваш върхово постижение, което до сега може би само на тренировки си постигал? Ами, тя доста добре комбинира емоциите си в себе си, макар че понякога все още, нали, все пак е доста млада. Но успя да се събере, успя да събере всичко в себе си. Определено беше много притеснена преди финала. Първи опит също беше леко така нервен, да го кажем. Предпазлив. И след това тя просто втори опит фал се получи, но беше хубав. И явно там си повярва. И после 6,66, 6,57 и 2 фала. Да. Значи, то е нормално. Въпреки четвърти опит 6,57, с него ще пък да стане втора, ако нямаш 6,66, така че пак е добре. Вместо да я питам какво се занимава извън учебно време и така нататък, да поговорим за по-сериозни неща, за залата. За тази зала, която главният редактор на вестник Мирца Руси Черенов написа един много хубав пост. Че сега ще ви се обадят от всякъде, ще ви потърсят, ще има пакети, ще има награди, ще има функционери, партийни, държавни, общински, които ще снимат с вас, ще бъдат доволни. Аз искам това да го има обаче, защото все пак това е заслуга на всички. Обаче, нека на преден план да се каже нещо и за залата, за която тренирате, за това, че по време на една политическа партия бяха наложени ни пари, които бяха дадени за ремонта, направи се някои неща, но това е единствената зала в света, в която няма съблекални и туалетни. И вече трета година вие ковете шампиони, казаха, ние имам предвид българите, ковем шампиони, благодарение на такива класи като Пламена и като Чакърова и като Миткова, ковете шампиони в зали, в карета, в които 21 век няма съблекални и туалетни. Кажете, какво се случва с това хале, кога най-накрая ще стане така, че вие спокойно да тренирате, да имате възможност вие да разполагате с 5 пламени, нека и Стойко Цонов и той да разполага, нека и Траки да разполагат, конкуренцията да бъде голяма, но да се тренира в нормални условия. Какво се случва? Ами, какво се случва? Значи, залата беше в много трагично състояние, благодарение на министър Кралев. Бяха отпуснати пари, беше сменена пистата, сменена дограмата, санирана залата. Само една скоба, не по негово желание, беше натиснато от партията, която представляваше, да бъдат дадени пари за тук. Не, защото вие така казвате. Не. Защото новият министър да не би да беше дошъл тук да види какво е състоянието. Ако бяха му казали в Пловдив, министър, за тия 4 месеца само гонеше мафията. Не знам дали свърши нещо за спорта. Ми накрая мафията го изгони.
Той гониш мафията, мафията да. Го изгони. Добре, да продължим за това за господин Кралев. И тогава, когато беше направена залата от министър Кралев, тогавашният кмет Иван Тотев обеща, че нали, общината ще подпомогне с финанси да се не бъдат направени събликални туалетни, които нашата зала е на 78 година, ако не се лъже строена. 40 и колко там? Да, една година по-голяма от мене. Да. А, значи почти набори? Да. И никога не е имал такова нещо. Като събликални и туалетни. Никога. И сега, значи кмета Тотев, предишния, си изпълни обещанието човека. Бяха отпуснати пари, беше направен нали, търг, както е всичко по обществените поръчки. Дойде една фирма, срязахме ленти, копахме, т.е. то не срязахме ленти, ми копахме дупките там, както се открива нали, за строежа. И тази фирма за година и половина, кажи, че нищо не направи. Не знам какви са причините. Не съм толкова навътре в нещата, но накрая беше постигнато споразумение, пак много трудно. Тази фирма да се тръгне, да мога да направим нов търг. И сега в момента, доколкото знам, тече нов търг за нова фирма, която да бъде, да довърши така наречените събликални, но те, доколкото разбрах, парите са обезценили, защото, както всички знаем какво се случва в последните месеци с тази инфлация, строителните материали отиваха, доколкото знам, 5 пъти са вдигнали. Тоест няма актуализация на офертата. Сега, доколкото разбрах от поста на Русич Чернев, изпълнител е взел аванса, направил там някакви на две плочи, някакви прави, неща и, да. И изчезнал общо, взето казано. Да, и сега надявам се сегашният кмет Здравко Димитров да обърне внимание, ако има нужда, защото аз пак казвам, не знам, не съм запознат, аз съм просто треньор в клуба. Нали, има над мене президент и менеджери, които те вече са запознати с тези неща, те ги движат. И ако е нужна актуализация, нека да бъде направена, да могат да бъдат завършени тези събликални, да може да имаме нормално работа. В тези събликални ще бъде направен фитнес, който ще е само за леката атлетика. Не, няма да е за... А не сега, както ходите да търсите навсякъде, да, и да обикаляте. Да ходим и да търсим. Добре, Пълнена, аз с господин Русинов мога да си говорим цяло предаване само за структурите, за бази, защото искам някои думи да кажем и за стадион Пловдив. Да, как виждаш ти световен шампион до 20 години с върхово постижение, три щитици на гърдите, златен медал, какво ли не още, и в един момент ти отиваш да тренираш в едно хале, в което тя старото хале не го знае, то беше още по-трагично, поне не, трябва да го помня. Помниш ли го? Аз, да. Там почна да беше. Значи знаеш каква е, горе-долу външната промяна. Как си го представяш ти? За какви резултати говорим? Ето ти правиш жертва, ще останеш за следващ тук, искаш да продължиш сътрудничеството с господин Русинов. Как го намираш ти като млад човек това нещо? Това не е ли в един момент демотивираш фактор и казваш, добре, бе, аз живота си давам за това нещо. Да, той е някъде и твой личен успех, освен че е на града, на семейството, на държавата и така натък. Но в такива условия как се тренира? Ами, по принцип, във всяки условия можеш да тренираш. Някои хора нямат маратонки. Ама нормално ли? Еми, не е нормално. Да, то може, нормално ли? Не. В никакъв случай не е нормално. Господин Русен, понеже към края, да кажете за стадион Пловдив, какво става там? Щеше да се прави? Това ми е много голяма болка на мене и на... смятам, че и на всички колеги в Пловдив, защото ние сме, не знам, 9 клуба ли сме, 10 клуба ли сме, колко сме. И не може град като Пловдив, който е половин милион, огромен град, да няма нормален стадион за тренировки по лека атлетика. Това е просто... Как да го кажа? Срам? Еми нямате фенове, ето феновите на Локомотив и на Ботев скочиха, тръгнаха да им правят стадионите, общинските стадиони, пък на вас няма кой да ви обърне внимание. Не знам тук дали е до фенове, дали до какво е, но трябва държавата и общината да се обърнат и да направят нещо за нашите деца, защото те правят, ако ни направят един стадион при предишния кмет Тотев, имаше готов проект за 5 милиона лева, да се оправи ученическия стадион, който е зад големия стадион от Пловдив. Това пожарникарския, за да говорим, да. Ама там нещо имаше роптайни, защото пък ще стадион Пловдив се прави пък без лекоатлетическа писта. Ама аз не искам, аз вярвам, че и повечето колеги не желаят да имаме... Не, ваши колеги искаха, напротив, имаше колеги, които искаха да си бъде стадион с писта вътре, а не да бъде отделно. Защото като тръгнеш да правиш голямо състезание, няма как да го направиш на отделната писта. Аз съм от тези хора, които не искат голям стадион, аз искам стадион, където да тренираме. Не ме интересува дали ще направим европейско, световно, първенство.
Искам стадион, който да тренираме на хубава писта, защото това, което в момента тренираме, дори ние много рядко ходим на стадиона с нея и с останалата ми част от групата, от клуба. Страшно рядко ходим на стадион Пловдив, защото пистата, то вече не е писта, то е цимент. Е, що ми Формула 1 пуснаха там, щом Дейвид Кулдар беше... Да, вкараха Дейвид Кулдар, вкараха. Не, той е реклама, но само, че ако знаете не, някой екип как реагира, като влезе вътре, няма да ми представя. Не можеш да го повярваш, че това е някакво съоръжение, което... Ами на нас, само ще кажа, че на нас не ни дава да се качваме с колелетата. Децата нямат право с колета, минат, а те вкарат. Е, ако си вкарат и болида, ако имате такъв, може да е такова. Да. Понеже сме към края на предаването, показахме, че още 2-3 минутки има до края на предаването. Кой държи клуб Пловдивския спорт? Какво трябва да се промени тотално, защото ние всеки път говорим, чакаме поредния успех на такова откритие като Пламена, на такова откритие като вас, да говорим за проблемите на спорта. Чакаме някой човек, който е бил спортист, сега журналист в лицето на Руси Чернев, който познава детайлно нещата и от едната и другата страна. Ама това до следващите избори ще дойде на 2-3 мисии и ще обещаят нещо и всичко пак ще тръгне по стария път. Кой е длъжник на Пловдивския спорт? Длъжник е държавата, общината. Тя трябва да направи стадион. Тя трябва да направи плувен басейн. Не може... Ама тя не може, тя няма финанси, няма пари. Държавата няма. 500 милиона е бюджета на община Пловдив. Те нямат пари за басейн, нямат пари за зала. Нямат. Аз, според мен, винаги има пари. Защото една, както казах, един атлетически стадион е 5 милиона лева. Не вярвам, че е някаква такава сума. Ама един басейн беше 50 метра, 6 милиона, сега е заложен на 20 милиона. Еми заложен е, защото... Заради материалите и заради забавене, защото ако бяха го направили на времето... Ако бяха, там, те първата копка е там преди колко години беше. Само едно изречение за сина и Васил Русин, защото за друго няма да остане време. Исках и други неща да питам и да поговорим и за Божедар, обаче няма да остане време. Каква дисциплина и как се представя Васил? Това е големия ми син Васил Русинов. Ами той взе бронзов медал на Европейското първенство в Йерусалим само 20 дена преди... Това, което е до 18 години. Да, той е до 18 години, старото младша възраст. Направи си и той много голям личен резултат, 40 см близо и стана трети в Европа, което... Значи преди самото първенство не го очаквахме, но там вече след квалификацията аз вече бях сигурен, че той е готов да вземе медал и му го казах преди финала. Му казах, че е готов и нека си вземем нещо. И той ги го изпълни. Пламена, покажи, ако обичаш от близко медал и кажи, каква е тежината на този медал в физически и в преносен смисъл. От близко да го видят наши зрители, покажи го така да го видят и кажи колко тежи един такъв медал. Тоест, какви си усилията да може това нещо, което го гледаш сега и го държиш? Много да... лишения и много труд. А къде е място на този медал? Къде ще бъде съхраняван? Къде е... В моята стая, над моето легло. На твоето легло? Да. Пожелавам ти го толкова да си бъде тясно помещението, че ваши да купат специален апартамент, в който да има отделен кът само за медали. Беше много приятно. Всички се гордеем и се радваме за вашите успехи, но ако те ни доведат до нещо разместване на пластовете в спорта, ще останете само като един лазец в пустинята, за съжаление. Господин Русин, продължавайте да бъдете толкова упорити, колкото сте. Да благодарим и на човекът, който подари тези страхотни фанелки. Радва ми се, че има такива хора като вас, случват се такива позитивни неща. Предполагам, че само с такива успехи като на Пламена и като вашия и с други създатели, които не остава много време да говорим, ще се промени настройката към българския спорт, защото хората живнаха. Всеки вече иска да прочете нещо за вас, да види, да коментира, което означава, че спортът е жив. Защото само футбол, само политически неща, само вкарване на интриги, на залагания и така нататък. Надявам се в най-скоро време, макар че това си говорим от 30 години, надявам се в най-скоро време хората, които ръководят държавата ни, да разберат, че спорта, че ако помогнат на спорта, те помагат на децата ни. Не помагат на мене, не помагат на този колега или на този президент на клуб, те помагат на децата ни. И Пламена, едно последно изречение от тебе за хората, които искат да спортуват, да по някакъв начин да ги привлечеш, да ги мотивираш. Защо да бъдат като тебе, примерно? Защо да спортуват? Емоцията. Много е хубаво да тренираш за тази емоция. Да вземеш такъв медал, да чуеш химна също. Това е уникално. Да, да прославяш държавата. Само плюсове има според мен. Добре. Господин Русин, следващия път, когато иде, 7.77. Контрапункта на дяволското число. Добре. Благодаря ви. Беше ми много приятно. Това беше от нас, уважаеми зрители, с хората, които прославиха българския и пловдивския спорт. С вас се видим отново в четвъртък.